Дами и господа, този поздрав е направен от Сали Бартера, който иска нека да му застава на старта. Той не се страхува, чака ви всички на старта. Той не се плаши, готов е винаги. Два джечаби в усетем да се пуска за всеки. Не го бърка, играй на всичко, има сърце. Той е човека за 100 човека, който иска нека да заповяда, който